Още от зората на своето съществуване, човечеството е отправило взор към звездите, към небесните простори. В древността нощното небе е било основно обект на различни религиозни култове и вярвания. Но през хилядолетията различни учени и изследователи успяват да надникнат отвъд и съответно да поставят съвсем различен акцент в човешката представа за космоса. Представа, която през 20 век изведе човечеството извън рамките на земната орбита. Един от тези учени е полският астроном Николай Коперник, който не случайно е патрон на Варненската обсерватория. Един изключително интересен обект, където може да научите много нови неща за космоса и звездите, особено чрез новата и модерна звездна зала. Още с първите стъпки гостите на обсерваторията могат да видят от непосредствена близост нещо много любопитно. Това е махалото на Фуко. Наречено е така на френският учен Леон Фуко, защото чрез подобно махало той доказва, че Земята се върти около оста си. С този експеримент, проведен през 1851 в Пантеона в Париж, той показва всъщност околосното въртене на Земята. И тъй като обикновено нямаме 24 часа да седим да чакаме нашето махало, ще представим в този малък модел махалото. А именно, имаме една еднородна нишка, т.е. не е смес от различни материали, метали. Защо? Защото металите реагират на температурата. През лятото, да кажем, металите се разширяват поради по-високата температура. През зимата се смаляват поради по-ниската температура. И ако бъде тази нишка смес от различни видове метал, то те ще реагират по различен начин на температурните промени. Освен това, имаме и една тежест в края на тази нишка, като тежестта е закачена в, т.е. тази нишка е закачена в центъра на тази тежест. И това всъщност представлява едно класическо математично махало. И имаме и друг вид махала, които са пружини, но това тук е класическо математично махало. Как действа то? В момента махалото се намира в равновесното си положение. Ако ние го отклоним от това равновесно положение и го пуснем да се люлее, то описва една въображаема равнина, която не се променя във времето. Единственото, което се променя, е амплитудата на това люлеене. И всъщност, тъй като тази повърхност обикновено, представляваща най-вече циферблат на махалото на Фуко, се завърта заедно с Земята за приблизително 24 часа, то махалото успява да опише околосното въртение на Земята. Виждате ли как в началото махалото сочеше бялата стрелкичка, сега вече с въртенето се премества, премества своето положение. Оригиналното представено махало на Фуко в Пантеона в Париж е с дължина на нишката 67 метра и маса на тежестта 28 кг. При тази конфигурация периода на махалото, т.е. времето, за което махалото от начално положение отива в противоположното и се връща, това е един период на махалото, е около 16 секунди. Нашето махало тук в обсерваторията е с дължина на нишката около 15 метра, 14 метра и 70 мм, е с период около 7,5 секунди. Тежестта му е около 10 кг. Но какво може да ни даде още махалото на Фуко? Освен, че може да покаже околосното въртение на Земята, това околосно въртене е свързано и с географската ширина, на която се намира даденият изследовател. Ако това махало го пуснем да се люлее, например, на някои от полюсите на Земята, географските полюси, северен или южен, тогава за 24 часа приблизително то ще опише един пълен кръг, т.е. ще се движи с 15 градуса на час. Но тук в България нашето махало изминава около 10 градуса за 1 час. 10 градуса, 16 минути и 19 секунди. Защо се променя това отклонение? Именно защото това махало зависи от положението ни по географска ширина, тъй като казахме, че е свързано с околосното въртене на Земята. Тогава, ако на полюсите на Земята той извършва един пълен кръг за 24 часа. На географска ширина около 43 градуса извършва кръг от 240 градуса за 24 часа. Въпросът е има ли място някъде по света,
където това махало да не се отклонява от своето положение. И отговорът е, че има такова място, всъщност то не е едно, и това именно е екватора на Земята. Там, ако пуснем махалото на Фуко да се люлее, то няма да се отклони дори с градус. И разбира се, едно допълнение, което обикновено е едно от първите занятия тук в обсерваторията за нашите кръжочници, е какво друго можем да измерим с това махало. Както някои от вас може би са учили в училище, периодът на махалото, на математичното махало, е свързан с нишката, дължината на нишката и с земното ускорение. Тоест, ако ние знаем колко е дълга нишката и измерим периода на това махало, можем да намерим земното ускорение за тази точка, в която се намираме. А оттам, с още малко физика, можем да намерим и масата на Земята. И то с изключително голяма точност. Което отговаря на един от основните въпроси, задаващ от кръжочниците, как така хората са измерили колко е масата на Земята, като нямаме толкова голям кантар. Ами, чрез подобни махала и малко физика. Тоест, Фуко направи една революция в науката, да го кажем така. Да, Фуко всъщност е успял да ни даде много връзки между един най-прост експеримент и характеристики, които са основни за нас. Например, масата на Земята е важно да я знаем, защото е свързана с, например, законите на Кеплер, които пък ни дават информация за масите на другите планети. Така че това е много важно за нас. Освен това, масата на Земята е важна за нас, тъй като ако ние искаме да изстреляме, например, една ракета в космоса, също трябва да знаем колко е масата на Земята, както и, разбира се, нейният радиус, но това е свързано с много, много, много други познания, които ние днес приемаме за даденост, за съжаление. За мнозина, особено за децата, най-интересната част от обсерваторията е звездната зала. Това е мястото, където човек може да се разходи из небесните простори и космоса, докато седи на едно място. Звездната зала на Варненската обсерватория е, може би, най-модерната в страната и една от най-модерните на Балканите. Ще разгледаме заедно с директора на обсерваторията Свежина Димитрова. Обстановката е изключително приятна. Когато дойдете и се настаните, ще усетите какво точно имам предвид, но вижда се и от самия образ около нас. Как се стигна до това Варненската обсерватория да разполага с една прекрасна и невероятна звездна зала? Сега ще ни разкаже директорът на обсерваторията, госпожа Свежина Димитрова. Здравейте, всъщност, как се получи всичко това? Колко време отне? Здравейте! Това, което виждате в момента, е работа, за която ние сме се мечтали от години. Защо? Защото първоначално това беше в нашите имагинерни планове. Ние си поставяме задачи, които в началото за нас изглеждат невъзможни, но с постепенната си работа, де-факто невероятните мечти се реализират. Първо, това се роди в нашите мечти и след това започнахме да работим за два проекта. Единият проект бе към Министерството на образованието и науката по национална програма, именно планетариума, който ние имаме в момента, 4K планетариума, се реализира този проект благодарение на Министерството на образованието. А самата подмяна на обстановката, на столове, на настилка, на купола се реализира благодарение на Община Варна. Така че когато институциите работят съвместно, в една посока се получава нещо много добро, атрактивно за младите хора, защото основно младежите се вълнуват от дигитализацията, от дигиталните устройства, от дигиталните представения на науката. И именно това постигнахме с реализирането на проекта в тази зала. Дигитализация на планетариума. Естествено, нашия стар планетариум ZKP-1, не сме си го размонтирали, все още работи и го
проектираме на нашите посетители в планетариума, защото тази година се навършват, между другото, 100 години от пускането на първия планетариум от Карл Цайс. И от тази година, 2 години, ще се чества именно тази 100 годишнина. А планетариума, който имаме, ZKP-1, де-факто той е оптичен и прави много добри точкови обекти звездите, което пък ни дава една по-реална картина на звездното небе. И използваме и модерната дигитална техника, и малко по-стара, но изпробвана през годините оптична техника. Публиката е много разнообразна. Какви възрасти всъщност обхващат гостите? Преди малко видяхме, тук имаше деца, но съответно има и, разбира се, възрастни и по-големи младежи, да го кажем така, не смисъл не деца. Абсолютно. Откакто имаме новия планетариум, се радваме на много голям интерес от страна не само на малките, защото започнаха да посещават планетариума и децата от детските градини. И вече децата от 5 или 6 детски градини посетиха планетариума. Но ученици от 1 до 12 клас го посещават през учебната година, а през летните ваканции са предимно ученици, които са от Североизточна България, а и от цяла България, не само от Североизточна. От цяла България имаме групи с ученици, както и посетители от други държави. Интересното е, че все по-голяма популярност имат нашите лекции през летния период. Имаме лекции на различни езици, на английски, френски, немски, испански. Имаме и филмчета и на китайски включително. Да можем да обхванем по-широк кръг от аудитория и повече граждани да посетят именно планетариума и да се докоснат до космоса. Това щях да питам, чуждестранните гости как реагират на това, което виждат тук? Допреди няколко години, преди да поставим дигиталния планетариум, бяха впечатлени от разговора с лектора и отговора на въпроси от лектора. А в последната година, откакто поставихме новия планетариум, освен живият контакт с лектора, те харесват и нашия нов дигитален планетариум, защото много от тях са посещавали планетариуми в други държави, но нашия по нищо не отстъпва на техните. А всъщност комбинира и класическа възможност. Но най-ценното за тях е разговора с лектора. В много малко планетариуми по света има жив лектор, с който те могат да комуникират и да зададат въпроси, което много ги впечатлява. И основно лекциите през летния период са на английски и на руски език. И след самата лекция, след това посетителите имат възможност да останат и да зададат въпроси на лектора, каквито те желаят. Поделили ли са посетители с вас? Кой е филма, който най-много ги е впечатлил? Ако са идвали повече отведнъж, да се гледали различни неща? През летния период имаме посетители, които идват няколко пъти през седмицата. За тях е много интересно филма за черните дупки и за тъмната материя и тъмната енергия. Естествено, винаги мистиката за хората е била нещото, което е най-интересно и най-впечатляващо. Като казахте тъмна материя, тъмната материя, мисля, има така пряка връзка с Варна. Да, точно така. Тази година честваме 125 години от рождението на Фриц Цвики. По повод годишнината му, дъщерите на Фриц Цвики бяха тук, наградиха участниците в конкурса за Фриц Цвики, така че ние в обсерваторията също сме наредили един малък кът
в чест на Фриц Цвики, за да можем да отбележим неговата годишнина с негови авторски трудове, както и много интересни моменти от биографията му. Един гениален учен, който е роден във Варна. След като научихме как се е стигнало до тази нова прекрасна зала, се насочваме към следващият разговор, който ще бъде малко по-подробен, чисто технически, какво представлява новата апаратура и ще можем да видим кадри от новите прекрасни филми, които всъщност радват всички посетители тук в звездната зала на планетариума на Варненската обсерватория. Благодарение на визията си и добрата работа на екипа, в момента обсерваторията разполага с няколко десетки филма с най-високо качество на различни теми и на различни езици. Имахме щастието да участваме в конкурс и да намерим финансиране, което ни го осигури от МОН за преоборудване на нашия планетариум с една нова дигитална техника, която се състои от 8 проектора и съвременна апаратура. Това е сървър, компютър, които могат да със специална програма да разделят образа на един филм на 360 градуса. При нас имаме 4K образ. Той се образува от проектори, които са 2 и 2K на 1 и 2, но понеже са по-голямо количество 8 броя, по този начин пикселите почти не се личат, когато съставят образа върху купола. Това е един от най-съвременните планетариуми в момента в България. С най-хубав образ мога да го потвърда. Имаме около 50 филма, които са с различни езици. Основното е английски, а около 15 филма са преведени вече на български и можем да ги прожектираме на нашата публика. Това е предимно научни филми, които са за астрономията, за летенето, за времето. Най-новият филм, който в момента сме качили, е за писмеността и как може да взаимодействаме с евентуалните извънземни, които могат да съществуват. Всичко това е много интересно за децата, за възрастните и по този начин ние запознаваме хората с космоса, с астрономията и можем да показваме много неща върху този купол, като да обясняваме всичките космически явления, които се случват на небето, да поясняваме координатни системи, да учим децата как да работят с карти, с звезди, да опознават звездите. Един от първите филми, които ние видяхме, беше за Слънчевата система, включително разгледана от космически кораб. Този филм излъчва ли се бъде? Да, ние го излъчваме по два филма основно. Това е 10 стъпки към небето в астрономията. Той запознава хората с звездите, как можем да се ориентираме по тях, как са ориентирали мореплавателите в миналото, защо са възникнали със звездията, как те са групирани. Така че той запознава основно с астрономията публиката. А другия филм за Слънчевата система е много приятен, защото той показва нашите 8-те планети, как те са структурирани, къде се намират в нашата Слънчева система, обяснява структурата, атмосфери, където има, какво представляват. Така че за по-малките деца е по-достъпен този филм, така че да могат те да се запознаят с нашите близки тела, като Слънце и наши планети, които можем да наблюдаваме дори и с просто око. Там има няколко много живи ефекта. Как реагира публиката? Малките деца реагират по-спонтанно. Тогава се чуват викове. Особено земята, когато тръгва да пада върху главите им. Да, този ефект е интересен, тъй като ние можем да направим 3D без очила, понеже образа се образува от купол, така че човекът е в центъра на събитието. И тези ефекти са ефектни. Но не, това е целта. Целта е чрез тези ефекти да задържим вниманието на децата по-дълго, да могат да научат нещо полезно. След като се насладихме на разходката в космоса, в звездната зала, може да разгледаме експозицията в коридора на обсерваторията. Тя е разнообразна и интересна, като включва най-важното за редица астрономически явления и исторически събития.
дори и ролята на космоса в изкуството, представена чрез избрани кадри от няколко емблематични филма. Това накратко е Варненската обсерватория Николай Коперник. Вярвам, уверихте се, че си струва да я посетите, защото тя е най-краткият път от Варна към звездите. Пер Варна ад Астра. До нови срещи, приятели!